Продължаваме с политическите теми от страната и ни позволете да обърнем внимание на последните събития около драмата в столичната община. След няколко месечни драми с странни коалиции, София си избра председател на Общинския съвет. Последва и избор на председатели на комисии. И двата избора обаче бяха обжалвани от областния управител на София. В четвъртък всичко беше прегласувано и вече официално драма с председателите на комисии няма. Общинският съветник от Възраждане Деян Николов е при нас. Добре дошли, господин Николов. Здравейте. Всичко е наред, само дето вашата група в Общинския съвет намаля, защото решихте да изключите тези от вас, които се включиха в друг вид коалиции. Да, това е най-нормалното нещо, което трябва да направим и е най-достойното според мен. Когато определени хора предадат избирателите си и направят нещо, за което не са изпратени в Столичния общински съвет, това, за съжаление, в тази ситуация единственият ни избор беше да ги изключим и това направихме. Аз не съм съвсем съгласен, че няма проблеми в Столичния общински съвет. Най-основният проблем е, че това, което наблюдаваме през последните 18 години, ще продължи, защото ГЕРБ в момента изглежда, че направиха мнозинство с глобка в сглобката. Имах ли, че няма административни, с които ни занимават последните няколко месеца и това наистина беше доста отекчително да се наблюдава публично. Така е, но вижте, административните проблеми са най-малкото нещо. В крайна сметка въпросът е дали в София ще има промяна или не. Като службогонци, хора, които се борят за едни места, правят някакви договорки. Вие сам, между другото, казвате, че в общината има брутална търговия с власт и позиции. Да. Аз бих казал, че в Общинския съвет има предимно търговци на власт, които са там заради икономически интереси. Политиката или добруването на софианци е на много-много заден план. Поне по това, което аз наблюдавам. По време на търсенето на тези коалиции за избор на председатели на комисиите и за избор на председател на Общинския съвет, тогава предлагаха ли ви пари? Имаше ли такива опити за договорки с вас? Не са ми предлагали директно пари, но сме имали предложения за да направим безпринципни неща, за които не са не изпратили нашите... Срещу какво? Срещу власт, позиции и намекване колко пари могат да се изкарат в рамките на един мандат. Вижте колко е интересно. Тоест, разказва ви се, значи след ти влизаш в тая комисия, тук правиш това и това. Или и ставаш и колко... председател на Столичния общински съвет. И как се изкарват пари, като си председател? И защо как точно се случва? Защото аз не мога да си ги представя. Би ми хрумнало просто. Аз също не мога да си ги представя и на мен не ми хрумва, но мълвата е, че за един мандат, един председател на Столичния общински съвет може да изкара десетки милиони. И ситуацията е, сещай се сам какво може да получиш. Горе-долу така вървят преговорите. И повечето хора са заинтересовани. Съответно, предполагам, че за председатели на комисии или просто за членове на Общинския съвет, предполагам, че тарифите са по-надолу. Естествено, всичко това е в сферата на имагинерното. Обаче, в крайна сметка, всички знаем, че София е мръсна, има проблеми с Софийска вода, топлофикация и какво ли не. За взимането на всяко едно решение какво? Можеш да влезеш в различен вид коалиция, от която да спечелиш? Да, или можеш да влезеш в борда на някой от общинските предприятия, или на, не знам, топлофикация, или на някой фонд. Там би трябвало да е законно плащането. Все пак, влизайки в борда, ти получаваш и заплата. Да, само че оттам надолу член. Какво се случва, ти първо получаваш сериозна власт по отношение на това какво се случва с това предприятие или със съответния фонд и оттам нататък можеш да взимаш заедно с останалите управители на съвета, да кажем, определени решения, които да облагодетелстват една или друга компания, която после чрез с някакви пари под масата да се отчита към теб. Ма като ги говорим тия неща, изглежда сякаш нищо, абсолютно нищо не може да се промени. Напротив, просто така ние си да говорим се тук на масата, приели сме го като нещо, което ми то така става. Не би трябвало да става така. Когато нямаме прокуратура, естествено е доста по-трудно нещата да се променят. Една от нашите мисии в следващите 4 години ще бъде да изсветляваме възможно най-много от тези корупционни практики. Ние самите не участваме в тях, естествено, и в момента реално мога да кажа, че ние сме единствената опозиция в Столичния общински съвет, макар и само трима. Останахте трима общински съветници. Участвате ли в някоя комисия? Взехте ли, имате ли представители в комисии? Участваме в няколко комисии, макар че от двете най-важни по архитектура и градоустройство и от бюджетна бяхме демонстративно изхвърлени, т.е. нямаме представителство там, което е против неписаните правила на политиката. Съответно пък групата на предателите, както аз ги наричам, от Възраждане, получиха някои от най-основните, председателско място на архитектура и градоустройство и на околна среда и води.
Не си някой ще каже, завиждате им вие на тях. Не, като сте разбрали какви сте схемите и сега завиждат. Вижте, чудово се разбира се, но защото аз... сега ми разказвахте за схемите, как са печели от тези. Ако аз имах желание да бъда в тези схеми, можех да бъда. С мен са водени подобни разговори по много заобиколен начин. Дали не искаме да влезнем, да подкрепим. Нали, те го обличат в най-различни думи. Широка подкрепа, за да се отпуши работата в името на София и прочие. Разговорите се водят много завуалирано, но общо взето достатъчно ясно, за да може всеки един да си направи сметката за какво става. Добре, да се надяваме, че на национално ниво обаче политиците ще вземат мерки и поне органите, които трябва да разследват подобни злоупотреби или поне да пресичат възможността за осъществяването на такива, ще заработят по-скоро. Знам ли, има конституция вече нова, може пък и да стане чакаме нещо. Чакаме ги повече от 30 години да видим. Кажете, защо зададахте въпроса за мигрантския натиск към кмета и искахте от него да ви даде отговор дали е подготвена София за евентуална вълна. Да, не само към него, и към министра на вътрешните работи, гранична полиция, шефа на СДВР. Изпратили сме редица запитвания, за да разберем каква е ситуацията. Знаете за единия самолет, който кацна. Ние, между другото, имахме в петък среща с министра на вътрешните работи, заедно с народни представители от Възраждане. И това, което ни каза той, е, че това е редовна практика и самолети пристигат почти всеки ден. С много малко бройки, по един, двама, трима, петима. Притеснителното е, че той каза, че българската държава няма комуникация с западните държави и ние не знаем колко пристигат и колко се връщат било то по Дъблинското споразумение или по реадмисия. И всъщност чак тук на паспортен контрол те разбират, че този човек е със статус на, да кажем, мигрант или бежанец и трябва да се случи определено нещо с него. Този самолет с 18-те мигранти, в него има още 80 човека, които са били обаче за крайна дестинация Грузия. Тоест много е притеснително това, че ние не знаем какво се случва. И принципно като хипотеза, може да се окаже, че утре някоя държава в Европейския съюз ще реши да ни върне 150 мигранти. И ние трябва да ги приемем. Това е изключително. Няма как да решава. Ние все пак сме подписали Дъблинското споразумение и трябва да го спазваме. Точно като страна, така, която го е подписала. Тоест, да, нали, твърденията, че просто така някой ще реши и ще ни ги въпросът върне. Въпросът е, че няма комуникация. Едно е Дъблинското споразумение, оттам нататък следва да има комуникация между държавите, за да имаме поне ние информация, че летят насам. Това, което той каза, е, ние нямаме предварителна информация, че пътува към нас самолет с мигранти. Ние разбираме, когато той кацне в София. Което, съгласете се, е притеснително. Още повече въпросът е какво се случва и с тези лица след като пристигнат в София. Било той няколко стотин или няколко хиляди, да кажем, за по-голям период от време, защото, знаете, те се събират на групички, на някои централни части в София. Те не знаят те дали са криминално проявени, какво минало имат. Много често нямат лични документи или ги изхвърлят самите те и просто казват едно име, аз се казвам Ахмед, да кажем. Тоест, има много неясноти по отношение на това как се управлява този мигрантски въпрос и проблем. И основното, което каза министъра, е, ние разчитаме на това, че България не е икономически интересна дестинация за тях и в момента, в който ги върнат, може би те, дето се казва, може и на следващия ден да решат пак да са на границата и да се опитат да влезнат в Западна Европа. Но някакси това не звучи сериозно като стратегия на България да се предпазим от мигрантски проблем, защото... И когато ви казват истината, не ви харесва, когато ви кажат нещо друго, казвате, не ни казват истината и общо взето... Напротив, аз съм съгласен с това твърдение. Въпросът е, че не може това да ни бъде стратегията за сигурност. При всички положения. Не звучи Но сериозно. Работа на партиите в парламента да я измислят, Възраждане къде седи в национален план. И как коментирате тези сътресения от последната седмица, които сякаш станаха вече като на живот и смърт? Какво се случва и ще оцелее ли според вас управлението на страната, господин Николов? В момента аз не вярвам, че ще се стигне до нови избори, макар че смятам, че такива трябва да има, но не виждам как онова посолство ще позволи да има нови избори в страната. Към момента по-скоро предполагам, че трите политически сили в некоалицията или сглобката, или аз не знам вече как да ги наричам, по-скоро се удрят една друга, така преди датата на ротация, която трябва да настъпи. Ако има нови парламентарни избори, смятам, че това ще бъде добре за държавата като цяло, защото от последните избори до сега се случиха доста неща и смятам, че е редно да се види как обществото ни приема тази ситуация и как биха се пренаредили. Тоест през 9 месеца можем да си гласуваме пак и да проверяваме какво
се случва и дали има нови настроения в обществото? Не, не би трябвало да е през 9 месеца, ако имаме държава. А преди го правихме по-често. Преди го правихме и по-често, да. Но вижте, тази стабилност, която имаме в момента или която поне се опитват да, така, да рекламират в общественото пространство, аз лично не я виждам като стабилност. Държавата се занимава, или правителството по-скоро, се занимава предимно с геополитически въпроси и с войната в Украина и прекалено малко с реалните проблеми в България. Това вероятно е свързано по някакъв начин и с събитията, които стават. Защо коментирахте и взехте толкова дейно отношение по темата с двата нови реактора на АЕЦ Козлодуй, вашата група парламентарна? Вие не сте излезли все пак от националното ръководство. Точно така. Вижте, в крайна сметка говорим за потенциална корупция в особено големи размери. Видя се, че в сглобката има сблъсък по отношение на това с кои фирми да се преговаря. Едните се стават за една фирма, другите за друга фирма. Ако трябва да си говорим пак, ако се върнем в началото на разговора, принципно такива големи сделки се случват срещу много големи комисионни с много силно политическо лобиране, което минава. Самото министерство обаче е взело решение. Вижте, там в крайна сметка Министерството е част от управляващото мнозинство и то е излучено от тях, така че не се съмняйте, че когато говорим за проект за милиарди, има много-много силни интереси и то се видя, те самите се сблъскаха в парламента. В крайна сметка обаче смятам, че прозрачността е нарушена, защото някак си не мисля, че, да кажем, ако погледнем към закона за обществените поръчки, принципите, които са заложени в него, не смятам, че се спазиха в този конкретен случай, то при положение, че става въпрос, пак казвам, за прекалено много милиарди. Така че много е рисково това, което се случва. Смятам, че те първа предстои да се разбере повече дали в този проект ще има сериозни корупционни схеми. Аз лично подозирам, че такива ще се случат. Не виждам просто как няма да, как ще пропуснем. Затова е важно да има органи, които работят. Нали така обичате да казвате вие политиците, така обличате, така обличате всяко. Аз не вярвам в българската прокуратура, предложение. Така че не виждам кой може да разследва евентуална корупция в енергийния сектор в момента. А, защо смятате, че няма достатъчно подготвени кадри или не дайте така? Напротив, смятам, че има подготвени кадри. Смятам обаче също, че шапката им е от, може би, повече от десетилетие вече спусната и назначена от двама от лидерите на политическите партии. Не кой? Виждам как от Борисов и Певски. Сами си спомняте една от криватите фрази «Ти си го избра». Смятам, че за последните 10 години нищо не се е променило, макар че позабравиха, нали, и Демократична България и Продължаваме промяната, забравиха своята битка с Певски и прокуратурата. Там нищо кой знае какво не се е променило. Да, може би едно лице беше заменено, но в крайна сметка надолу всичко е по-старому, както и новия изпълняващ длъжността. Аз смятам, че той също е одобрен от същите тези хора, които назначаваха и преди това. Така че лицемерието в прокуратурата и в съдебната ни система е брутално в момента. Да, не има лесно и на вашите колеги, които са в тази комисия. Малко по-късно в предаването ще говорим и за това какво се разследва там по отношение на съдебната власт. Позволете ми на финал на разговор да ви задам един много нетактичен въпрос, но той е свързан с присъствието на ваши колеги на форума на Един на Русия, управляващата партия в Руската федерация миналата седмица. Когато говорите за посолството, сега не е ли съвсем лесно някой да ви каже, че ето вие, представители на левицата, сте били на партиен форум на управляващата партия в страна, която води война и на която са наложени санкции? Не мисля, че е нетактичен въпрос. Напротив, вижте, ние градим мостове. Това е което се случва. Това е общо взето гласът на разума от гледна точка на това, че България няма интерес, говоря като държава, няма интерес да е във враждебни отношения с една от великите сили. И ако направим крачка назад от целия геополитически сблъсък и ако спрем така силно да се подмазваме на нашите евроатлантически западни партньори, за България като държава е по-добре да има някакви нормални отношения с Русия. Тоест тази наша стъпка е реално крачка в правилната посока, така аз отчитам събитията. Добре, благодаря ви. Аз също. Деян Николов при нас в студиото. Ние продължаваме с още за София.